Учителката на Иванчо се опитва да провокира децата за тяхната фантазия и въображение и ги попитала. Деца, какво може да е голямо и сиво край пътя? Петърчо? Стара госпожо. Правилно, но може и да е магаре. Деца, какво може да е голямо и кафяво на полето? Марийка? Крава, госпожо. Правилно, но може и да е купчина старо сено. А може и да е купчина тор, госпожо. Иванчо, още един път да кажеш някоя глупост и ще те изгоня. А може ли аз да попитам нещо, госпожо? Питай, Иванчо. Влиза твърдо, сухо, гладко и право, а излиза меко, лигаво, набръчкано и увиснало. Що е то? Безсрамник! Марш навън! Правилно, госпожо, но може и да е дъвка.